YouTube започва да сваля канали, които използват AI. И причината със сигурност не е това, което си мислиш. Платформата премахна няколко големи канала, които използват изкуствен интелект, за да генерират фалшиви трейлери на филми. Кадри, гласове, сцени, генерирани с AI, които никога не са съществували. И всъщност, проблемът не е, че е използван AI. Проблемът е, че е използван некоректно и подвежда зрителя. А както знаем, стойностното съдържание за аудиторията е преди всичко. И това е много важен сигнал за всеки създател на съдържание. YouTube казва: AI е позволен инструмент, но измамното съдържание не е. И всъщност големият въпрос не е дали използваш AI, а как го използваш. И ако създаваш видеа с AI, това не е забрана, това е граница. И който не я спазва, просто изчезва от платформата. Така че, нека използваме AI разумно.